Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Удоволствие да ви представя моя гост. Мой гост е професор Антонията Христова, политически и социален психолог. Здравейте, професор Христова. Здравейте. Във втората част на предаването ще си говоря с адвокат Росен Димитров. И ще заедно да се почудим, бе, какво стана след толкова време? Кой гърмя по лошия Гешев и какво последва? И кой уби баш майстора на сглобката, Алексей Петров, попряко от трактора? Ще си поговорим и за това как пребориха корупцията, спецправосъдието, бандитите, олигарсите. Това е втората част. А сега в първата част с моята чаровна гостенка ще си поговорим за печива. Печива, да. Так, професор Христова. Печели се втора сглобка. Така, като почнаха някакви изявления от страна ППДБ, че те сега след като Пеевска, нали, разбираше някак се така, вече ще изгуби огромното влияние, което има върху Борисов и командва цялата партия ГЕРБ, може би при ни следващи избори, евентуално, биха могли. Това се носи по-скоро от ДБ, но да. Все пак. А и от Борисов имаше. Повече не може не, да... Не, има преди, че от ПП няма чак такива анонси. Да. Там си мълчат, да. Замълчават си. А ДБ повече. Докато ДБ така да правят... Сега да ви кажа, моето мнение е, че много мизансцен ще имаме да гледаме и то променяш се мизансцен. Продължавам да твърдя, че Борисов няма интерес от правителство, което да бъде на ГЕРБ и в което ГЕРБ да участва, ако той не контролира целия процес. Влизайки в каквато и да е сглобка, дали ще бъде с ПП, дали ще бъде с ДБ, той престава да контролира целия процес. Ама той има ли друг изход? Защото съвсем очевидно е, че при сегашната конфигурация не се очертава такава доминация на ГЕРБ, каквато имаше в първото, второто и третото правителство. И там колкото и да... И във второто, пък и в третото правителство да имаше опит на коалиционните партньори да си... да влияят върху политиката и те частично влияеха наистина. Но все пак влиянието на Борисов и на ГЕРБ като цяло беше доминиращо. Много точен въпрос. Много точен въпрос. Дали ще може? Ако разглеждаме стандартно ситуацията, че на следващите избори, които ясно, че ще имаме избори есента, ние търсим резултат правителство, тази бележка е много точна. Тоест, не може. Той трябва да влезе в коалиция, за да влезе в управленска формула. Обаче, той беше в коалиция второто и третото. Първото обаче, беше още младсинството, но там също имаше известни коалиционни отношения с този Соня. Изглежда ми, въпросът е в друго. Въпросът е, че тази доминация, когато ти имаш 80 и няколко или 90 и няколко депутата, пък другите, нали, допълват с един или двама до 130, вече е невъзможна. Да. И даже колегите, те сега ще го изпишат пак. Нека да довърша мисълта си. Другия вариант, който на мен ми изглежда напълно реалистичен, колкото в момента на хората да им изглежда абсурден, това е, че и при следващите избори ще има дълъг процес на трудно правене на правителство и в много дълъг период от време в резултат и на решението на Конституционния съд, които скоро предполагам ще излязат, правителството на Главчев ще продължи да функционира. Правителството на Главчев е идеалната формула за ГЕРБ СДС в момента. По-идеална от нея няма. Каквото и да се случи от тук нататъка, устойчив контрол върху процесите Борисов и ГЕРБ могат да имат само при правителството на Главчев и при никое друго. Затова моята хипотеза, пак казвам с по-висока, не най, но по-висока степен на вероятност, е, че няма да имаме правителство и на следващите избори, ако имаме следващо действие на избирателите, на тия 70%, които не излязаха да гласуват, и те решат, че наистина ще изметат хората, т.е. основните големи политически партии, големи в кавички, казвам, които в момента се нареждат на първите места,
и ще дадат доверието си на друга политическа сила, която е абсолютно неизвестна до този момент. Затова се канех да ви попитам след малко, но ако все пак се върви към вариант втора сглобка след изборите есента, кой би могъл да е третият в нея? Значи обичайно е заподозрян в различни ситуации. Там беше ДПС при първата сглобка, който, нали, само че сега виждаме какво се случва с ДПС. Вярно, че някои припознаха Ахмед Доган като доброто ДПС и заговориха как, нали, Ахмед Доган, който бил нещо различно от модела Пеевски, все едно Пеевски не е взел модела Доган да го доразвива в някаква посока. Ами, е така сам го е създал. Но кой би могъл да бъде, защото сега ние не сме врачки, но като гледаме социално-политическите процеси, не ми се струва възможно дори Пепе да се съгласят и Борисов да се съгласи заедно да съберат над 120 депутати. Хора, няма възможност. И с Пепе, и с ДБ няма възможност. Да, да. Нали това питам? За това казвам, че или няма да има правителство и Главчев ще продължи да управлява вовеки веков. Ами ако Конституционният съд пореже това ограничение, което наложиха на президента... Защо би се струва, че няма да го пореже? Не знам защо. Именно... Защо би се струва, че няма да го пореже? И аз така питам. Защо така ми се струва, че няма да го пореже? И че по този начин, по този начин Главчев ще може да продължи да управлява вовеки веков. Президента всъщност би могъл да потърси от другите там от... как беше шортлист, краткият списък. Ме те отказаха. Еми нищо да е, пак ще потърси. Пак ще потърси, пак ще откажете и Главчев ще остане. Сега, разбирате ли какво обяснявам? Това, което много отдавна обяснявам, че ние сме в абсолютен капан. Борисов също е в капан. Защото той спусна възможностите за контрол. Той разпусна сглобката, именно защото му се изплъзваше процедурата на контрол, особено върху прокуратура, съдебна власт и така нататък. Те искаха смяна на регулаторите, те искаха конкурси, те искаха изцяло пренареждане на системата и в това ППДБ на практика каза свършваме с глобката. Защото те също знаеха, че с глобката свършва, ако те пожелаят това. Това ще се случи есента. Аз затова се чудя, защо от тук нататък, който си играе на шахмат, кой с кой, бърка. Това е моето мнение. Моето мнение е, че българският избирател ще бъде за първи път, може би постепенно осъзнаваш това, че за първи път, ама до болката, защото той не го трябва да го заболи, за да осъзнае. До болка, че трябва да вземе нещата в свои ръце. Единия начин да вземе нещата в свои ръце е като отиде до урните. Как ще накаже през урните си е негова работа. Кой ще се яви и ще спечели доверието, също ще видиме. И ще има ли такъв. Но в момента 70% български гласоподавател седи и чака и гледа. Едните гледат и казват нищо не ни интересува, другите гледат и казват ама топа никой не се явява за който да гласувам. Но всички мразят тези, които в момента са в парламента. Не всички, но преобладаващата част... Тези 30 не. Имам предвид преобладаващата част от тези, които не гласуват, защото една част от тях са просто дезинтересирани. Но по-голямата част са отвратени и тук отиваме на тази тема, към която вие ме водите. На къде ще избие отвратения вод? Само, че виждате ли, ние с вас наблюдаваме политическите процеси от доста години. Вие сте по-млада, така че от по-малко години, аз от съвсем от доста. Няма да споменавам от кои години, защото хората не живеят по толкова. Та, шегувам се. Ти да видиш. Така. Добре. Винаги, когато се е появява някакъв достатъчно сериозен, тежък играч, който може да смени цяло правилата на играта, е имало белези за това. Хеле пък, айде до последните години само да вземем, несистемни играчи са пробивали, както сега Величие, да. Преди това Възраждане, да. Преди това Атака, но те като са пробивали
величие беше с 4-5%, Атака проби с 8, мисля, още първия път. Да. Отначало Възраждане също беше с малко проценти, след това набрано. Да. Така, но така или иначе, те не се превръщат в решаващ фактор, който обръща каруцата. Да. Когато се появи Сакскобургготски, когато се появи Борисов като, нали, проекта ГЕРБ на глобална България и таки разни други, така нататък. Той беше бабуван дълго време. Сакскобургготски също. Да. А ако щете, дори Има такъв народ, каквото и отношение да имаме към тях, за това се знаеше, имаше, витаеше, даже аз спорих тук, включително в студиото с мои гости, така привърженици на ГЕРБ, даже и депутати от ГЕРБ, ми казах, ей, вие силно подценявате това, което ще се случи с Слави Трифонов. Да, той няма да повтори Сакскобургготски или Борисов, но ще стане втора сила, повярвайте ми, и той стана, после стана даже и първо. Да. Сега такова нещо на хоризонта... Не се очертава. До този момент всички политически проекти са мислени изключително инженерингово. Готвени са. Винаги съм била убедена, че организацията на един проект не е просто спонтанност. Там има много подреждане и много фактори в държавата се съгласяват този проект да се появи. Сега, може да има и съвсем автентични, нали, може би, но винаги има сила, която стои, тя е достатъчно мощна, за да гарантира финанси, да гарантира много сериозно медийно участие. Ами вижте, Продължаваме промяната. Под крилото на президента, точно, но с изключително така мощна медийна точно подкрепа така и изключително мощна финансова подкрепа. Така. Сега, значи, при тази ситуация на нас ни трябва да видиме дали авторите на инженеринга са намерили и искат да намерят нещо ново. Ако трябва да сме честни, трябва им нещо автентично, зад което да застанат. Въпросът е, че когато е автентично, те не могат да го контролират съвсем. Пак отиваме до контрола. Държавата, дълбоката държава, иска да контролира. Коя е дълбоката държава в български условия, че ми е интересно? Ами, има различни тинг-танкове, да ги наречеме, които се опитват да играят тази роля. Имаки. Може да не са много, може да не са от калибъра на тези, които са в Съединените американски щати, например. Но ги има. ПП беше също, според мен, е имало участие на такива. И те са свързани около, да, около Демократична България. Там обаче се намесиха едновременно, както пък много фактори още се намесиха. Кръга около президента, което е друг кръг. Освен това се намеси кръг от много така влиятелни, много обидени бизнесмени с големи финансови възможности. Да, да. И тук някак да добавим някои сенчести лица, да го кажем. Сега, вижте каква е ситуацията в щатите. Давам го само като пример за това, защото когато имаш по-малко политически партии и те са традиционно дълъг период, устойчиви във времето в политиката, тогава системата е много простичка. Тогава кандидат-президента го сменят с друг. И тази смяна може да е драматична за някои хора, но е част от правилата на играта. Смяната. Но партията остава. Идеологията остава. Увличането на хората около два центъра остава. Грубо, два центъра. В момента България е тотално разбита. Първо, че никой не ги разпознава. Второ, никой не се постара да създаде центрове, големи центрове, които да привличат и които да почнат да въртят политически лидери, за да се превърнат в устойчиви. Всъщност може ли да поспоря? В България имаше такива центрове, не само в миналото, ами до съвсем неотдавна. ГЕРБ беше един такъв голям център. При всичките им... Не е такъв център, защото Борисов си от началото до сега. Когато говоря за смяна и обновяване, да, говоря е лидерска... за политическия лидер. Разбирам. Да. Това е лидерска партия, но ГЕРБ обединяваше доста широка палитра от хора и интереси. Нещо подобно... Но не се е превърнала още в устойчива. Нещо подобно в един сегмент от българската политика беше ДПС. Това е по-особена партия. Да.
освен етнически, етнорелигиозно, там имаме много силни корпоративни и всякакви други. Нали, говорили сме, да не ги повтаряме. Но това беше една устойчива конструкция, която много често играеше директно ролята на балансьор и решаваше кой какво. Ако не играеше директно, то играеше индиректно, нали, малко по-скрито. Нека да кажа така, че двата примера са различни, но не ме оборват. ДПС е партия, която се научи да има един лидер голям, който стои отзад. Тя също не е просъществувала до момента без него. И формално той сменяше този, който му е удобен. Така че ДПС не е такъв пример. Когато една партия, дефиницията е за устойчива, когато, може да го определим като устойчива, когато продължи да бъде фактор в политическия живот, с сменен, основен, централен този лидер, който е създал. Значи БСП беше такава партия, но вече не е. Точно така. БСП беше такава партия. Да. Единствената партия в България, която беше такава, беше БСП. Но именно защото БСП се спихна в резултат на вътрешните борби, затова вече нея няма определяме като фактор, но БСП ще видите, аз съм убедена, че ще продължи да играе роля в България и може утре с други лидери да се превърне отново в левия център. Зависи от лидера новия, който ще се появи. Именно базирайки се на устойчивостта си, която все още я има, запазена е тая устойчивост. Стига да ня приключат с под 4%, но все ми се струва, че няма да се случи това. ГЕРБ... В много страни старата левица изчезна и се родиха нови. Това би могло да сполети и БСП. Може, но не ми изглежда за момента да имаме такава перспектива. ГЕРБ не се е превърнала в устойчива партия. ГЕРБ има база да бъде устойчива партия. ГЕРБ ще може да обявим за устойчива, ако продължи да бъде фактор без Борисов. Да. И аз задавам въпроса, обаче, ГЕРБ може да се освободи от Борисов. Въпросът е, Борисов иска ли да се освободи от ГЕРБ? И извода това не може ли да стане по един малко по-елегантен начин? Т.е. както Борисов обра амбициите си, въпреки че продължава да твърди, че е най-подходящ за министър-председател. Най-подготвен. Да. Не, той е по принцип е най-подготвен, така е. Аз не го казвам с никакво с ирония, моля, да. Не ме разбирайте. Но той си обра амбициите и каза, не, няма да бъда, аз няма да се предлагам, няма да се натискам, нали, за министър-председател. Да. Даже на няколко пъти се опита да предложи варианти с министър-председател, който да не е партийна фигура, т.е. да не е директно свързан с ГЕРБ. Може да е, нали, да е някакъв от широкото обкръжение, но опита се да предложи, но му го отхвърляха. От тази гледна точка, е ли е възможно в някакъв момент Борисов да направи още една крачка назад? Нещо малко стила Доган, нали? Не. Не е такъв човек. Не е такъв човек. Питате психолог, нали? Да. Не е такъв човек. Мисля, че няма да даде заден. И то не, защото не иска. Сега тук нека да кажа нещо много внимателно. Той не, че не иска да даде заден. За мен даже той е уморен от всички тия... Всичко, нормално, което се случва. Нормално. Това е най-нормалното нещо. И според мен него много му се иска, но... Има едно продължение. Ама не му стиска, да. Така, има това един друг хубав лав, нали? Много, много искаха, но нямах желание. Има, да. Нямах желание, да, така че няма да изпусне. На него партията му трябва. И тя му е броня. Тя му е броня. Затова той е обричан на неустойчивост. Аз пак повтарям, ГЕРБ има капацитет за устойчива партия. Тя има изключително развити структури. Тя има много голяма администрация, която е работила, работи и поддържа партията. Има вече изградени кадри на много места в местната власт. Точно така. Има изградени кадри и ако ГЕРБ работеше с хора, не които са спуснати отвънка, защото вътре, ако видите, нали, постепенно се катерят едни, дето структурите не ги познават. Същото както и в БСП от време на време. Същото както и в ДПС от време на време. Това разлага структурите. Но въпреки всичко, ако ГЕРБ направи нормализация на кариерното развитие на хората си, не това, което е в момента,
момента е безобразно. Нали? Там няма никаква система, там няма никакъв принцип, по който се редат листите. Там хората са недоволни от начина, по който се правят листите, както и във всички останали български партии. Тоест, българите, ние нямаме усета за това да си изработиме устойчива структура организационна и утре лидера да остави здраво ядро, да остави здраво, тоест да бъде унаследено това, което той е създал. Не, ние си създаваме партията и партията си тръгва с нас, както се казва. Е ли е възможно, и с това трябва да приключим, е ли е възможно при едни отново такива неуспешни избори, които няма да родят правителство или пък с големи мъки някакви сложни компромиси ще родят, а пак при много ниска избирателна активност, всъщност да се цели, да се опитат, да се породи именно една такава вълна, дайте сега ще сменяме радикално всичко. Дали в избирателната система, вкарвайки, но то пък това през парламент трябва да мине. То трябва Велико народно събрание, ако се сменя радикално всичко. Не. За избирателна система, вкарвайки мажоритарни избори, примерно не трябва. Но господин Слави Трифонов, който смисъл на неговото партийно съществуване беше това, го изгърмя. Понеже ви давате пример с Съединените щати, така е във Великобритания, както виждате. Във Франция също се оформят два центъра, но това е заради мажоритарните избори. Да. Ами, това е по-здравословна форма на управление, когато имаш по-малко центрове, защото става много по-лесен начинът, по който публиката, първо, центровете сменят лидера си, нали, когато е неуспешен, стават много по-устойчиви във времето и има конкуренция между два субекта, което е много по-лесно, отколкото между 10. Въпросът е за България, защото ние през целия разговор не споменахме Радев, но той обичайно е заподозрян като човек, който не знам доколко институционално заради институцията, която представлява, но доколко все още носи някаква така висока степен на доверие, доколко да. Той би могъл, но вече не отвънка обаждайки се, тези хора са свестни, а за да го направи, може би трябва пряко да участва. Мисля, че той няма да участва пряко. Ето, наблюдавайки поведението му до този момент, аз виждам човека, който си е влязъл в ритъма и като военен си ще си изпълни задълженията за президент до края. Той ако скочи, ще скочи в края на мандата си. На него не му трябва, в края точно така, ще скочи в края. Който стича след 2,5 година. Да, има доста време до тогава все пак. Има си време за до тогава, освен това, защо му е да влиза в несигурната среда на политиката, когато той е в момента на върха на държавата? Не, защото 2,5 години са малко. Те минават, е така. Че минават, но до тогава може да имаме още 2-3 избора. И сега, обаче, в тази ситуация, в която наистина може да хората да им дойде до тук и да искат да дойде нещо наистина ново, биха могли да се хванат левите избиратели, тези, които са прорадевисти, защото има такива хора, биха могли да заложат на партия, която той припознае. Достатъчно тежко ли ще е това обаче, за да промени ситуацията? Не. Но ще има партия, която ще бъде сериозен фактор в парламента есента. Това би означавало промяна на фигурите. Или поне промяна на факторите, с които те се съобразяват. Професор Антонета Христова, политически и социален психолог, която в разговора, когато я поканях, ми каза, аз казах ли ти даже в твоето предаване какво ще стане? Още в деня на изборите. Добре, благодаря за това участие.